Здравейте хора, ние сме пак в този сервер, ще оцеляваме. Ще довършим оцеляването. И да, И да, аз отивам за уичове. добре. Да забогатявам. Айде, О, сега ще направя тако мост до изоставената мина. какво да правя, да копая ли, или не. Ела с мене за уичо. Чакай сега. Аз ще направя една ферма. Бе, супер начин. Айде. Обаче нямаме достатъчно сит. Да ходя ли да събера? Добре, и аз сега ще ходя. Нека само да направя мост. Че после по-бързо да стигна до там. Да не се налага да джумпа сам. Дали... кока в мен има един. Ей сега. Ей сега идвам. Добре. Тук само едно падна. Защото вие само си мислите, че така става. Тук съм. Добре. Умирай, зомби! Или каква е тази вода, бе? Опа, скелет! Охо, една мина. Трябва да експлорнем. Два... Не, 4 скелета, мале! Омага, виждам уич. Майко. Само да убия то уича. Да направя мост и да го убия. И идвам веднага. Бой. Остани... крипър! Беше лошо. Мост е готов. Само 6 видя скока. как да стигна чак до уича. Защото той е на 2 нива над мене. Опа. И сега ще го хвана. Ще го сгаща по черна шапка. Сега ще види той. Само да се кача. И такъв бой ще изяде. Пак ли само 2 пусна, бе? Да, доста. Къде отиде? Ето го, крие се. Ела. Да, ела. Даже ако искаш после... Да, седи тука, да. От моя номер и е така живота. Ела при мен. Кой е бие, бе? Ела да не паднеш, бе, тъпуич. Ето бил. Няма проблем. Крипър. Тука съм. Да, И там. Я не може, ми плаче се въва. изчакай. Ей, сега идвам. Така тук съм. Некой друг да ти го прати. Аз не съм си го запаметил. Имам предвид, запаметил съм го, обаче не ми е копнат. Сега е.
Охо, скелетчета, грозни. О, я видях 4 са. Вече са 3, вече са 2, Ти утре може да вече е 1 защото много ми е. и сега са 0. Колко още си да ти трябва? Вече не ми трябва. Ама, Аз събрах 4 още. о, супер. Мога да се поправя. Охо, вич, супер. Оу, май му бия. Той има енчант на плък. Бе, то грозно. Привет. Ау, едно сърце. Умирам. Ау, по ми сърце. Тук съм, идвам. Чакай, че мене ме убиха и си загубих целия левел. Ау, фау. Аз се вземи нещата, че ми е трудно. Тъпа, как беше? Дали да изпършим или пица малко? Пат, Как не бяха ми бият? И то скелет. мене знаеш ли как му уби крипъра? Гръмна, станах на половин сърце, издигна ме във въздуха, паднах и умрях. И заради него си загубих левел. И аз отивам да проверя с насящите яйца крипъри. Тук имаше вещица, къде изчезна, бе? Охо, тук има лава. Уоу. Кой се яде? Я да видам. Тук съм. О, крипър! Умирай. Аз трябва да си правя нови яйца. Айде, гръмни, бе! Добре. Да, вие лате повече скелети. Къде? Айде, Убийки. А ти тук мост ли правиш? Да. Ето, Пак ли крипъри? ето, вече ти го довърших. Я ще ми дадеш и това. Сега не мога тук. Некой заведение. Звъни на Лелята и кажи, че... Некой друг ти го даде. Кой? Не знам. Прете, бе, тъпи крипъри. Сега ти го давам, изчакай малко. Нищо. Дами и господа, сега и още едно момче се добави в сервера. Пишеш ли? Чакай, Яни ти дал ли си им сервера? На кой? На зрителите. Още не, ще го добавя в описанието. Ако иска. Аз ще го Да добавя. кажа ли още направо сега? Добре. 87 точка, Да. 246 точка, Да. 59 точка, Да. 62. Това е. Сега по-ясно за зрителите. 87 точка, 246 точка, 59 точка, 62. Това е сервера. Уоу, доста И не е интересно. с хамач. Да, без хамачи. Доста готино нещо. Без 25565. Крава! Крава, Ай, умирай, боже, краво! Умирай! А на мен ми трябва. О, даде само една пържола с крънцата грозна. А като ме види някой скелет, все едно е видял призрак. Такъв бял става. Тук само бяла гора, ендърман. Абе, Яни, ти имаш ли кирка? Щупи ми се. Защото аз имам някаква енчантвана кирка. На малко изхабен. Оу, тази кокошка си замина просто. Може да е твоята. Уи.
мембър. Няма нужда да си правя на неща. Бам, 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 бам. Уя. Какво? Това човек ли е? Оха, сега ще го убия, ако мога. Ако не стане фейл и ме убият мене! Убиха ме, не! Бягай, бягай. Не! Дами Къде и господа, убиха ме. Това беше доста гадно. Сега убиха ли те? Да, много гадно. Отврат. Ама нищо. Влизаш ли бе? Дами и господа, това ще клипа. Ще има още поредици в този сервер и довиждане.